Здравейте, приятели! Аз съм Иван. И сега ще правя поредичка на Майнкрафт. Докато знаете, че съм имал един свят, който играя в него, но по принцип съжалявам, но явно не го намирам. И ще създам новия свят пред вас. Мислям за сега се казва... За сега така ще се казва. Да погледна на настройките. Добре. Фак. Чакай да проверя. Добре. Създаваме светът пред вас. Ще мисля този клип да е много дълъг. Мисля да е дълъг. И ще поцеляваме по-така. Ще чакаме да зареди. Ето. Имаше бъг. Чънкове точно се зареди. Фреймовете са ми, чънковете са ми... Не знам с колко FPS играя. Не ме питайте. Ако ме питате с колко FPS играеш, не знам, приятели. Не снимам с фрапс и не знам как да си огранича към тази студио. Към тази студио 8 или 7. Добре. Сега мислим... Така, нека си отворим инвентара. Сега още от началото ще ви кажа. Някой от вас добър скинър да поразгледа по-така там в YouTube. Не защото не знае, да погледне как да си направим скин в Майнкрафт и там да гледа да е без купена игра. И ще съм много благодарен, ако ми направи скин и ми го прати напълно завършен. Ще съм много доволен и мислим дори да му прати една снимчица какъв да скина. Ще видя. И ще му бъда благодарен. Ако сте добри скинари, моля, не се шегуйте с мен. Искам да знам, че сте добри скинари. Чакайте да намеря дърво. Искам да знам, че сте добри скинари, а не просто да ме базикате и такива глупости. Просто забравете. Или сте добри скинари и можете да оправяте такива работи, или изобщо не се правете труда да го правите. Но ако сте добри скинари, ще съм много доволен. Ако ми направите скин, ще ви пратя снимка и ще съм ви много благодарен за това. И дори мисля да направя нещо като за ревю на игри, които можете да избирате да играя. И ще съм съгласен. Иди тук. Иди тук. Затова ще се отблагодаря. С какво ли не. Дори с ревюто ще се отблагодаря. И бъдете така любезни да ме напъствате и включително да ми помагате в този момент. И в края на клипа мисля да има нещо като да ви покажа какво да правите и така нататък. Сега нека се върнем на темата на Майнкрафта. Да, както казах, че ще правя поредица на Майнкрафт оцеляване, мисля на Codecraft да правя, дори вече съм започвал на Codecraft да правя поредица. Вече съм с един приятел и той снима. Мисля да го питам
и двамата снимаме да си направим един канал. До сега ви казвам, че може да се казва Survival Games BG. Може да очаквате и там клипове, но чакайте, не бързайте. Никой не бърза. И затова искам да сте доволни и да лайквате и да най-вече да се абонирате. Стак е 32. Добре. Така. И сега нека си намерим удобно място за да си направим холм. Мисля там на огромна на камъните. О, дори кол излема. Може би в следващия епизод ще ви покажа, че ще имам нещо като моб спаунер. Ще съм направил и така нататък. Дори мисля кача туториал. Не знам, нямам време доста и се ви обещавам, че ще кача туториал на как да си направим зомби спаунер или скелтон спаунер или такива глупости, но нямах време и имах проблеми с фантазията. Така. И затова не можех да кача. Но ще ми извинявате. Колко време стана от клипа? Добре, ще играем до 14 минути или 13. За сега първо ще е по-малко клипа, но там вече ще са дълги клиповете. Нека да ударя един workbench тука, да направя пръчки. Така. Добре. Сега нека разчистим в лопатата за къщата. Още не знам какъв интериор да ви правя. Вие давате идеи за интериор. Може дори да ми пращате снимки на кои къщи, които ако ми пратите снимка на пратете ми снимки на къщи и ако ми харесат, ще направя къщата, но до сега искам да направя моя си собствена къща, която си е по мой дизайн и така нататък. Но вие дайте интериор какво да слагам в къщата. Вау, дървените лопати са много хабни. Добре. Тези овци само ми се мотат тук. Мисля да ги убия. Ще направя в онова епизод, че там в онова къде съм правил онази къща. Моля ви, правете я в сървъри и така нататък, но моля ви, много не ме копирайте, все пак си е мой дизайн, но не ви се сърдя, ако ми вземете, направите същата къща, но не правете интериор като моя, а си правете по ваш вкус интериор. Иначе къщата може да използвате, но си правете по ваш вкус интериор, за да няма сърдити. Добре. Мисля съм до тук. Така. Мисля съм до тук. Благодаря, че ме гледахте. Аз съм Иван и извинете за късия клип, но ви обещавам, че ще бъде по-дълъг. Ще чупя workbench. По-надолу. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Иван и довиждане.